есенна, празнична вечер не случайно започна с един от емблематичните състави при Народно читалище Добри Чинтолов. Уважаеми дами и господа, поздравете с аплодисменти вокален състав Диана и техният ръководител Кирил Николов Гаврилов, които така хубаво и системно отписа нашия юбилеен концерт. Една от големите богатства на българските читалища са и школите по изкуствата. Тази вечер ще видим и чуем многократно награждаваната Ния Михайлова от класа по пиано на госпожа Мария Иванова Лесева. Аплодисменти за Ния!
година от малка група работници, студенти и ученици. В тогавашният квартал Дан Хол с нерегулираните улички, скал, в дървенишкото землище, без училище за децата, зад околовръстната линия, т.е. формално извън София, се създава културно средище читалище. В САЩ ролята на културно средище в малките градове играят църквите. В Съветския съюз се изграждаха културни центрове към заводите и колхозите. В градовете на Западна Европа към общините работят сдружения за инициатива, които се организират от древният и среден бизнес. А тук, зад околовръстната линия, не църква, не държавата, не бизнесмени, а обикновени работници и един-двама студенти са създали културно средище без средства и без сграда. Само с една идея. Организирали библиотека със собствени книги в частни къщи. И тъй като книгите били малко, а и скъпи, организирали колективно четене в частни домове. Организирали и театър, без салон, в частни къщи. И тъй като живеели далеч от центъра на столицата, се захванали да организират цялостния живот на квартала. И спортен, и туристически, и книжовен, и театрален, и образователен. Сега Народно читалище Добри Чинтулов 1935 разполага с неголяма сграда на булевард Никола Габровски, номер 55, която е своеобразен храм на духовността. В него се провеждат школи по музика, рисуване и керамика за децата от квартала, репетират хоров и театрален състав, представят се куклени представления за най-малките и ежеседмични прожекции за възрастните. Провеждат се срещи с културни дейци, с художници и общественици, събират се на раздумка пенсионери и поети. Библиотеката разполага с повече от 18 000 тома книги. Предлагат се на читателите 17 периодични издания. Читалище Добри Чинтулов, родено през 1935 година, е своеобразен духовен мост, по който вече 80 години вървят и ще вървят и през следващите години към духовността и културата поколение жители на Дианабад. Аплодисменти за тях! За своята народно полезна дейност читалището е наградено с орден Кирил и Методий и с почетен знак на Съюза на народните читалища в България. А сега думата има председателя на читалището на Саратовско, господин професор Андрей Апостолов. Аплодисменти! Благодаря. Аз вероятно на този микрофон. Както ви е удобно. Да, но той нещо не работи. Нещо. Дайте. Така, добър вечер на всички. Тук поради снината аз не ви виждам, така че поздравявам всички, които са в салона. Ние имаме поздравления до нашето читалище от Министерство на културата и много топъл адрес от заместник-министра на културата, който ще ви прочете заместник-председател на читалището, вероятно малко по-късно. Тук е и госпожа Дени Евстатиева, която е член на бюрото на Софийските читалища. Имаме тук е и господин Митев, който представлява район Изгрев. Знаете, че нашия кмет е в процедура изборна, така че той не е във функции в момента. Господин Митев го представлява. Тук е Лили Георгиева, секретар на нашето братско читалище Николай Хайтов. И мисля, че и още други читалища са представени, които в момента не мога точно да видя тук поради осветлението, което пада. Сега, нашата прекрасна водеща, вероятно от сайта на читалището ми е взела част от доклада. И аз съм много затруднен какво да ви кажа. Тук бех планирал няколко думи да ви кажа за нашето читалище. Тя обаче ги каза предварително и аз сега ще прескачам нещо от моя доклад. Нещо ще казвам, нещо няма да казвам. Всичко няма да казвам, всичко да повтарям също, да досаждаме на хората. Така че, уважаеми гости и драги съкварталци, читалището нашето навършва 80 години. Както знаете, през 1935 година в нашия квартал, тогава много nuгледен, кален, с малки улички, разположен зад околовръстната линия, формално Дагалевското землище. Това е било Дагалевско землище, там където сега е Дианабад. Извън чертите на столицата, две ученички, един работник, както каза водещата, стават инициатори за създаване на нашето читалището.
Нашето читалище, разбира се, тази българска самодейна организация няма аналог в другите страни. Първите наши читалища са били създадени преди освобождението от руското робство, от онези книжовници и революционни дейци, които сега наричам будители. Идеен ръководител на първото читалище в Свищов е бил Георги Сава Раковски. Второто читалище в Лом е било създадено от книжовника възрожденец Кръстю Пишурката. Третото читалище е създадено в Букурещ и то е създадено пак по инициатива на Раковски. Читалище Зора в Сливен е създадено от нашия патрон Добри Чинтулов. А в нашия квартал не революционери от ранга на Раковски или книжовници като Добри Чинтулов, обикновени ученици и работници създават средище за духовното, за прогресивното и за доброто. И както казаха преди малко, най-напред те организирали библиотека с собствени книги в частни къщи. И тъй като книгите били малко, както беше казано и преди малко, а и скъпи по това време, те организирали колективно четене в къщите из махалата. Организирали и театър без салон в частни домове и дворове. И тъй като живели далеч от центъра на София, захванали се да организират цялостния живот в квартала. И спортен, и туристически, и образователен, и книжовен. И със собствени сили и средства в подарената нива построили читалищна сграда, която през 70-те години на миналия век е била национализирана, кой знае защо, като стара общинска собственост. И вместо тази стара общинска собственост предоставили на читалището бившата немска подслушвателна станция, където се помещаваме и сега. Строената набързо през войната за нуждите на немското разузнаване сграда е силно амортизирана сега, поради което буквално преди няколко дни завършихме с наши средства ремонта на тази сграда, на покрива на комините, които заплашват всеки момент да паднат върху главата на минувачите. Разказвам това, защото мисля, че грижата за един храм, а малката сграда на улица Никола Габровски 55 е своеобразен храм на духовността, е важна народополезна дейност. В този храм, в един тесен салон и с 3 малки стаички работят школи, както беше казано преди малко, по пиано, по китара, по изобразително и приложно изкуство, по йога. Развива дейност клубовете Пегас, Орфей, Златна есен, Розова долина, 50+, Свят и поезия, Парадизо, ветерани, Духов квинтет София, рок състав Оксижен, вокален състав Диана. Между прочим, вокалният състав, който видяхте преди малко, той е от 18 души, но останалите 10, които не видяхте, са болни, поради което само една част от състава пя преди малко. Певческия състав Космийски гласове от България, танцовия състав Фолклорика, състав на народни танци Севдице, арт Сдружение Арлекин. Провеждаме национални литературни конкурси и релеванти Рада Казалийска, ежеместни срещи с писатели. Организираме интересни изложби, посещения на музеи и природни забележителности, поддържаме голяма за нашите възможности библиотека. В тази наша дейност обръщаме особено внимание на работа с децата и младежите. За тях работят школите, детския състав Чубличанче, кукления театър, детска театрална група към Конник. А в близките дни предстои да започне да функционира клуб за късометражни филми на млади творци. Читалищната ни дейност не би била възможна без ръководителите на школите и съставите. Без Мария Лесева, Илия Иванов, Магдалина Маринчева, Аксиера Силдарева, Стефания Кесарова, Владимир Илиев, Момяна Славова, Елена Христова, Мариана Драганова, Гинка Благоева, Иван Мишляков, Кирил Гаврилов, Васил Тодоров, Пламен Гогов, Виолета Машева, Клемена Тотева, Ради Петров, Васил Кьоданова, Елена Бошкова, Лили Кирова, Лора Новоселска, Евелина Павлова, Димитър Еленски, Красив Петков. За техния принос в читалищното дело измекна нашата благодарност за съвместната ни работа, настоятелството ги нагли с юбилейни грамоти. През 2010 година на аналогично тържествено събрание съм цитирал нашата дейност през тогавашния месец май. Защо съм избрал месец май, да ви призная точно не зная. Но сега погледнах нашата дейност през месец май 2015 година и ето как изглежда сегашната ни дейност през месец май. Аз ще ви избера само това, което е правено. Куклен театър за най-малките, жителната питка. Филм Спасението на България от Серафим Себерняк. Среща на клуб Златна есен. Среща с първокласите от 105-то Солово.
среща с първокласието 11-то основно училище, откриване изложба, къща музей Иван Вазов, кино Война и мир, втора серия, клуб Златна есен, театър Арлекин, О Боже крокодили, кино Полицаят се пенсионира, среща на клуб Златна есен, среща на клуб Розова долина, кино Война и мир, клуб Златна есен, заключителен концерт за Рада Казалийска. Между прочим, прилиствайки тук тези листове, които държа в ръката и тъй като държа и микрофона, вместо да ви прочета за месец май, ви прочета това, което направихме през последния месец октомври през тази година. Това не променя нищо, тъй като ако можахте да преброите това, което казвах набързо, това са 16 или 17 отделни срещи, мероприятия, филми и други неща. Тоест, ние предлагаме на нашите съкратаци за 31 ден 16 или 17 различни срещи, екскурзии и така нататък. Така че се надявам да оцените това, което ние правим с съкратаците. През месец май, друг път ще го почета. През 2000 и така, през тук-що изминалия месец октомври, тук-що ви прочетох нашите мероприятия. И така и всеки месец, всяка година. И това трескаво функциониране на нашето читалище не би било възможно без всеотдайната работа на служителите в това читалище. Нелка Маркова, Весела Илиева, Момяна Славова, Пепа Георгиева, Иван Мишляков, Борис Лазаров, Мария Лесева и Бодана Батрачка. На всички тех нашата признателност и похвала за неуморния труд за осигуряване на читалището дейност. Преди малко повториха нещо, което е записано в нашия сайт и което аз и друг път съм го казвал, че оприличавам, ще го повторя още веднъж. Оприличавам нашето читалище на мост, по който година след година вървят към духовност, култура и българщина поколенията Диана Бачина. И ми се иска да вярвам, че идващите след нас ще поема този факел от тези първи ученици и работници и по нашия духовен мост ще продължава да вървят следващите дианабатски поколения. Да ни е честито 80 годишната. Бих искал още да ви съобща, че днеска, 4 ноември, настоятелството реши да награди с почни грамоти заслуги към развитието на читалището дело бившите председатели Мариана Драганова, Иван Деев, Коцо Бановски, Петър Динчев и Иван Багоев. Исках още много работи да ви кажа, но не ще да ви затормозявам. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господин Апостол, аплодисменти още веднъж. Аз като човек, който е извън организацията на читалището, искам да ви кажа, че много народни читалища в България могат да ви завидят за такава дейност, така че още веднъж аплодисменти за това, че 80 години поддържате българския дух жив. И нека да продължим с нашия празник още един от многократно награждаваните състави на Народно читалище Добри Чинтово. Танцов състав Стевдите с ръководител Лора Яворова Новоселска. Заповядайте на сцената. Аплодисменти!
Прекрасните, благодарим ви! Хубавите моменти просто не са истински, ако не се изживеят и споделят с най-добрите приятели. По този повод тук са нашите приятели от Народно читалище Николай Хайтов. Представя ви детска инструментална група Шопчета Бобчета с ръководител Лили Ангелова. Аплодисменти! читалището започва работа и театрална трупа Арлекин с ръководител Васил Кирданова. За вас сега актрисата Динка Никодимова. Аплодисменти, нека да заповядаме сцената. Сватба няма да има. Ти го знаеш много добре и за това дойде. Слънат попарила душата ти. Гроб си видяла в окото ми. Синът ти по покривите ходил, по земята ми стъпвал. Ти от друг свят си била, аз от друг, той от друг. А аз? Кой е моят свят? Какъв е животът ми? Мислиш, че само с тези мъже съм живяла? С много мъже съм живяла аз. Но около ти хора.
Хиляди! А си сама. От самота се превръщаш в животно. Спирам веднъж такси. Накъде е, пита шофьора. Където искаш, му казвам. Как така? На където искам. Където ще е удобно, му казвам. За какво е, пита? За двама ни казвам. Закараме в някакъв краен квартал. Не знаех, че имало такива в София. Къщички от дъски, прасета, кокошки, кучета, мръсотия. От калната пътека направо в стаята се влиза. Събуй се, вика, бутусите, че да ни калеш. И по-бързо, че таксиметъра чатка. Шаршафите мръсни. Не знам дали кучетата по-мръсно го правят. Страшни сме, вика, ние шофьорите, нали? Ама и ти си страшна. Хайде, обличай се и къде да ти карам, че жена ми се връща по това време. Закараме до вкъщи. Вади пари да платя, той лаш не иска. За удоволствието, вика, и ми ги подхвърли. Аз не съм курва, му казвам, за да ми плащаш. А той, ами каква си? От себе си бягам аз. Затова исках да се умърся, да се увъргалям в най-голямата кал сама, за да нямам илюзии, че някой друг ми е виновен. Уморих се. Мислих, че не мога повече да обичам. Че душата ми е изгоряла. Че тялото ми е изсъхнало. Тогава срещнах Варадин. Едно голямо дете, което ходи по земята и което ходи по покривите и не стъпва по земята. Тръгнах след него. Мислих, че ще мога да се изкачвам по покривите. От друг свят е той. Тежък камък сама за него. Да убия втори път не мога. Къде мислите, че бях тази нощ? В никакъв Бургас не съм била. В бара. Тук в хотела. Да, беше тъмно, видях го като обикаляше. Вътре бях. С бармана. Яко момче. Нагло. Жените обичат такива мъже, не вярвате ли? Върху масите. Нямате ли въображение? Върху мръсните маси, между чашите. Хей! Барман! Считай, че съм го направила. Си върви. Моят свят не е за тебе. Аз не мога да ходя по покривите. Вече не мога. И няма да ти родя наследника, който ще ходи по покривите на Юпитер. Тичай, настигни майка си, свят е нейният свят. Но вратата му за мен е заключена. Тичай, настигни я, бързай! Защото докато ние говорим, тук земята прелетя 200 000 километра. Тичай, настигни я, бързай! Аз съм по-наблизо. Все по тая земя. Аз не мога да се откъсна от тази земя. Търсих ангел, да ми вдигне, да полетя. Всеки сам си е ангел. Аз съм земен ангел. Бивша птица. Крилете му служат само да пази равновесие. Едно раждане, едно кръщене, едно венчило, една смърт. Толкова много светове. Не може да няма хора. Децата и младите хора са бъдещето на едно читалище. Те са бъдещата искрица, която ще поддържа огнището на духовността на българина. Детски вокален състав Чубличанче с ръководител Елена Бошкова. Заповядайте на сцената. Аплодисменти! Čubričančele, maloj momiče, lele mi ulibe, maloj momiče. Jaja vi glava na mala vrata, lele mi ulibe na mala vrata. Ja da ti vidim belo to lice, lele mi ulibe, belo to lice. Belo to lice, belo litije, lele mi ulibe, belo litije. Belo litije, kakvo što beše, lele mi ulibe, kakvo što beše. Kakvo što beše, lani po lani, lele mi ulibe, lani po lani.
Ой, шопи, ергене. Одоле идан, шопи, ергене. Ой, шопи, ергене. На глави носат овчи кълпаци. Ой, шопе, овчи кълпаци. На глави носат овчи кълпаци. Ой, шопе, овчи кълпаци. Урат се държат геги криваци. Ой, шопе, геги криваци. Урат се държат геги криваци. Ой, шопе, геги криваци. Като си одати окат. Ой, шопе, одати окат. Като си одати окат. Ой, шопе, одати окат. Че от Витуша по-високо нема. Епа нема. Че от Искаро по-длибоко нема. Епа нема. Ой, шопе, дявол си шопе. Хей! Представяме ви танцов състав Нашенчета с ръководител Евелина Павлова. Аплодисменти! През годините Народно читалище Добри Чинтулов се стреми да предложи на своите съграждани все повече дейности. За всяко поколение да има по нещо, което ще го накара да стане следовник на читалищното дело. Формация за модерен балет Вия ден с ръководител Виолета Петрова-Машева. Заповядайте на сцената.
аплодисменти. Черното скрито още едно изпълнение на Вия Денс. А сега, специално представяне не им трябва. Магическият ти глас познават и извън границите на България. Достатъчно е само да кажем: дами и господа, посрещнете Елена Бочкова! Share
Виолета Машева. След тези прекрасни танци минаваме и на другата посока. Хубавия глас се чува надалече. Точно тук е мястото да чуем прекрасните гласове на народен хор «Космически гласове от България» с диригент Ганчо Гавазов. Аплодисменти, заповядайте на сцената. Заборил бе да се жена, заборил бе да се жена, драм туди делам бало, драм туди делам бало, посети ме моята стрина от Велюше, драм туди делам бало, драм туди делам бало, дам, още да се надалеко, надалеко до време, драм туди делам бало, драм туди делам бало, момата е прилегата, равна снага като ренде, драм туди делам бало, църни очи като плочи, ненки вежди като ровно ръцете и криви били глава и бански котел. Който чека такаке, който бави той прилега, драм туди делам бало, драм туди делам бало, думбало.
сури козици, сиво стадо води се бакли овчици, сиво стадо води се сури козици, и хлеле като стадо води смедянка бал свири, и хлеле като скавал свири, свири говори. Дю, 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 дум, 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 ди, дум, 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 ди. Гороле зелена ти вода студена, не видяли горо юнаци да минат, и хлеле за мене да питат, при тях да отида, и хлеле варях да развявам, душмани да бия. Фолклорика. Те разнасят славата на българския фолклор, както и с всяко кътче на страната ни, така и извън границите им. Художествен ръководител на състава е Евелина Павлова. Заповядайте и силни аплодисменти за танцов състав Фолклорика. Аплодирайте ги!
изпълнение е доказателство, че всичко жена успех, когато се прави от душа. Точно така, както вече на 80 години работи народно читалище Добри Чинтово. Вие работите в душа за около 80 години и още толкова хора при вас. Сега ще чуем поздравителният адрес от Министерството на културата на Република България, който ще прочете член на читалищното настоятелство госпожа Оля Червендинева. Аплодисменти, канени на сцената. Благодаря на всички, че сте дошли тази вечер. Надявам се тези аплодисменти са за всички участници тук, за нашето читалище, и сега ще ви прочета това, което Министерството на културата се обръща към нас. Уважаеми госпожи и господа, приемете сърдечните ни поздрави по повод 80 годишнината от основаването на читалище Добри Чинтово в 1935 година. Юбилеят на читалището ви е празник за представителите на всички поколения, чиято житейска и творческа съдба е свързана с дейността на това значимо културно средище, от което са тръгнали по големия път на изкуството и науката личности със собствен принос към духовността. Радостно е, че и днес благодарната и равностранна дейност на читалището свидетелстват съвременните изкуства, съжителстват фолклорът, жаждата за знание и красота. Нека и вие, като приемници на това наследство, да развивате богатите традиции на читалищното дело и да извисявате българския национален дух. Желаем ви щастлив празник, здраве и ползотворна работа. На добър час. Заместник министър Боил Банов. Продължаваме с поздравителен адрес от район Изгрев на Столична община. Каня на сцената господин Ивайло Митев, представител на район Изгрев. Аплодисменти! Уважаеми професор Апостолов, уважаеми членове на настоятелството, служители на Народно читалище Добри Чинтово, дами и господа! Народно читалище Добри Чинтово вече 80 години е средище на духовния живот на квартал Дианабад в район Изгрев. То разгръща широка културно-просветна и учебно-образователна дейност сред населението за повишаване на неговата култура и родолюбие. В духа на вековната читалищна традиция за развитие и утвърждаване на българщината, читалище Добри Чинтово съдейства за гражданското и естетическото възпитание на децата и младежите, за запазване на обичаите и традициите на българския народ, създава условия за масовото участие на гражданите в читалищната културна дейност и спомага за изява на техните таланти. Районната администрация цени високо вашия професионализъм, уважаеми читалищни дейци. Възхищава се от оптимизма и вярва, че ще продължите славните традиции на вашите предшественици. Стремим се да реагираме веднага на неотложни проблеми, възникнали в читалището, и да оказваме съдействие при тяхното решаване. Ще продължим да подпомагаме работата на читалището за осъществяване на пълноценен културен живот на гражданите от район Изгрев, който с пълно право се приема в столицата ни като интелектуалното сърце на София. Пожелаем на всички читалищни дейци здраве, бодрост и творчески успехи и все повече деца и младежи да прекрачват с радост читалищния праг. Честит юбилей! С уважение Веселин Петков, временно изпълняващ длъжността кмет на район Изгрев, Столична община. Много са поздравителните адреси тази вечер, между които е и този от читалище Аура, град София. Каня на сцената секретарят на читалището госпожа Дения Стадиева. Тази вечер тя е тук и като представител на Съюзът на народните читалища в България. Скъпи колеги, господин Апостолов, мили участници в този вълнуващ празничен концерт, имам изключителното удоволствие и чест да ви поздравя с днешния голям празник. Много са 80 години, повярвайте ми. Страшно много са, защото тези 80 години правят това, което ние тази вечер видяхме на сцената. Това е изкуство, това е творчество, това е талант. Това е същността на българските народни читалища. Да съберат в себе си нашето подрастващо поколение и да го научат на нещо ценно.
да обичат истинското българско, да пазят българския дух, българските традиции и българските обичаи в миналото, в настоящето и в бъдещето. Аз вярвам, че тези 80 години са нещо достойно за вашето читалище и вярвам, че вашия колектив ще продължи традициите на основателите на вашето читалище. Тази вечер съм тук като ваш колега, секретар на читалище Аура. Тази вечер съм тук и като представител на Съюза на народните читалища и представител от името на неговия председател господин Николай Дойнов, който се извинява, че тази вечер не може да бъде тук с вас, но той мислено присъства на тази среща. Позволете ми да ви прочета поздравителния адрес на Съюза на народните читалища. До настоятелството на Народно читалище Добричен Тулов, 1935, град София. Скъпи приятели, приемете нашите най-искрени пожелания по повод вашия забележителен юбилей. 80 години от основаването на Народно читалище Добричен Тулов, 1935. Вашето читалище отстоява високите постижения на народното творчество, защитава духовната култура и работи усърдно за повишаване уменията и знанията в сферата на любителското изкуство сред младото поколение. Съюзът на народните читалища винаги е подкрепил вашата народополезна дейност и високо е оценявал безспорния професионализъм и желанието ви за развитие. Желая ви дълги години все така успешно да работите за просперитета на вашето читалище и да поддържате знамето на духовността все по-високо. Председател на Съюза на народните читалища, господин Николай Дойнов. А този букет е от читалище Аура. Ами на юбилей се дават и награди. И не само на читалището. Съюза на народните читалища удостоява за изключителни заслуги в читалищното дело и индивидуални изпълнители. Но преди всичко позволете ми да връча грамотата на Народно читалище Добричен Тулов за активна читалищна дейност по повод 80 годишния юбилей с плакат на цялото читалище за неговата цялостна творческа дейност. Много е хубаво, когато колеги могат да поздравят свои колеги. Много е вълнуващо. Грамота. Удостоява се Андрей Василев Апостолов за активна читалищна дейност по повод 80 години създаване на Народно читалище Добричен Тулов с медал. Аз трябва да се каже, вероятно, нещо, като му дадат на човек медал. И знаете ли, аз медали имам много. През моята дълъг живот съм 12-13, не знам колко медали имам, както преди 89-та година, така и след 89-та година. Но този медал, който е озаглавен за активна читалищна дейност, ми особено ме вълнува, тъй като той ме сродява в някаква степен с тези гиганти на българщината, които наричаме народни будители. Тъй в читалището се работи без да се заплаща. То се работи на полза рода. И този медал, вероятно и за това се дава. И за мене той, пак казвам, аз имам много медали, но той с мен ме сродява с това тези хора, които наричаме народни будители и благодаря на Съюза народни читалища. Удостоява се с грамота Елка Маркова Стефанова за активна читалищна дейност по повод 80 години от създаване на читалище Добричен Тулов, юбилейна значка.
с грамота и юбилейна значка Тодоринка Стоянова Костадинова за активна читалищна дейност и по повод на юбилея. Грамота и юбилейна значка се удостоява и Магдалина Димитрова Маринчева за активна читалищна дейност по случай юбилея на читалището. Грамота и юбилейна значка за Мария Иванова Лесева по повод на 80 годишнината от създаването на читалището. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Кирил Николов Гаврилов за активна читалищна дейност и годишнината от създаването на читалището. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Пламен Станков Глобов за активна читалищна дейност и юбилея на читалището. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Елена Сотирова Христова за активна читалищна дейност и 80 години от създаване на читалището. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Алтънка Димитрова Кирякова за активна читалищна дейност и 80 години от създаване на читалището. Това е нашето читалище. Създава самодейци от малки до големи и побелели коси, и красиви, и чаровни. Тази вечер те ни радваха със своето изпълнение, сега ние ги радваме с тези награди. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Евгения Павлова Елмазова за активна читалищна дейност и 80 години от създаване на читалище. С грамота и юбилейна значка се удостоява и Васил Тодоров Тодоров за активна читалищна дейност и 80 години от създаване на читалището. Удостоява се с грамота и юбилейна значка Владимир Стоянов Илиев за активна читалищна дейност 80 години от създаване на читалището. Няма. Позволете ми да поздравя наградените, да им пожелая много здраве, много щастие, лично, служебно, нови, още по-големи успехи. Скъпо читалище, честит празник и на добър час, още поне 180 години.
управлява система от графични знаци, които се използват за целите на общуването. Писмеността възниква в онзи момент от развоя на обществото, когато назрява необходимостта то да осигури гаранция за запазване на собствената си идентичност от непостоянността на течащото време. Заедно с писмеността възникват и книгите, а с тях и читалищата. Те са имали за цел да запазят през времето обичаите, духа и знанието на хората. Читалищата са знак за достиженията на един народ, който иска да съхрани опита си, да го предаде в историята, да разкаже за миналото си, да защити от промени нравствените си норми и религиозни вярвания, както и да фиксира постиженията на науката и културата, за да ги има и в бъдещето. Чрез читалищата народът воюва за своята идентичност и място сред другите народи. Честит юбилей, мило читалище! Желаем ви още много, много успешни години в бъдещето. Аплодисменти за читалището! На всички вас благодарим, че тази вечер бяхте заедно с нас да отпразнуваме 80-тият юбилей на читалище Добри Чинтово 1935. Преди да ви кажем довиждане, искам да поканя на сцената всички участници, които все още са тук, и екипът на Народно читалище Добри Чинтово и, разбира се, господин Апостолов, всички за една общ финал и групова снимка на всички. Аплодисменти за господин Апостолов! За да си имате в архива после една хубава обща снимка от вашия 80-ти рожден ден на читалището.